Искаме нови играчки! Тази изобщо не пее! Тази не говори! Искаме играчки, които разбират и отговарят! Пеят и разказват чиги! Spark Dogs – най-умните кучета! Кой си ти? Аз съм хип, аз съм хоп, аз съм хип-хоп дог! Аз съм най-якото рок куче на света! Приятели сме с теб навеки! Откъде идваш? Има ли значение? Нали сега живея тук с теб? Интерактивни кучета Spark Dogs. Те разбират, отговарят и пеят и разказват чиги. Хип-хоп, рок и супер спарк от Felix Toys.